Dorian, first of all, congratulations on the win. Congratulations on the goal. You needed 3 minutes since you came in to score, but Само first of all, your thoughts on the game. Where was Ludogorets the stronger team? Твоето мнение за матча, къде бяхте по-силни? Да. Yes. Доминирахме двубоя. Искахме да спечелим и това беше най-важното. Our last period, every three days we have match, so в последното време на всеки три дни играем по един двубой, така че е важно тези, които получават шанс, играят порядко да се възползват от него. В крайна сметка победата е най-важна. Може да кажем, че ефективността днес беше ключа, защото в първите си два удара във вратата постигнахте два гола. Да, да, това е което искаме. Искаме да бъдем ефективни. Знаем, че може да правим това. И знаем, че може да го правим във всеки един двубой. Как успя да влезеш от резервната скамейка и веднага да нанесеш гол в удар. Аз знам, че моята цел е да бъда най-добрата версия на себе си, да помагам на отбора и да помагам на тима да стига до победите и до трите точки. Колко близо си до тази версия най-добра на себе си, за която говориш? Ще направя всичко, на което съм способен, ще давам всеки ден 100% от себе си. И когато треньорът прецени, че съм готов, ще давам 100% на терена. Присъедини се към Лудогорец преди няколко седмици. Как се чувстваш? Как върви преди на адаптация? Доволен съм. Уверен съм. Искам да постигнем в края на сезона всичко, което е като наша цел. Следващата спирка е Атина и Олимпиакос. Знам какъв отбор е Олимпиакос. Ще можете ли да постигнете вашата цел? Да, сигурно това е един от най-силните отбори, които сме срещали, които можеше да срещнем, но сме уверени в собствените си сили. Ще се опитаме да се класираме напред.